В рубриката за актуални заглавия бестселъри от издателска къща Барт ще започнем с "Най-добре да си остане тайна". Третият роман от спиращите дъха "Хроники на Клифтън" на Джефри Арчер, който ни пренася в 1945 година. Дебатите в камарата на лордовете, кой да наследи фамилното богатство на Барингтън, стигат до задънена улица. Решаващият глас на лорд-канцлера ще хвърли дълга сянка върху живота на Хари Клифтън и Джайлс Барингтън. Хари се връща в Америка, за да рекламира най-новия си роман, а любимата му Ема се заема да издири малкото момиче, открито изоставено в кабинета на баща й в нощта на убийството му. Джайлс Барингтън трябва да защитава мястото си в камарата на общините и с ужас открива кой е кандидатът на консерваторите, срещу когото е изправен. Но не е друг, а Себастиан Клифтън, синът на Хари и Ема, в крайна сметка решава съдбата на чичо си. През 1957 година Себастиан печели стипендия в Кеймбридж, но неволно се забърква в международна измама с произведение на изкуството, включваща статуя на Роден, която струва много повече от сумата, за която е продадена на търг. Ще стане ли милионер? Ще влезе ли в Кеймбридж? Дали животът му е в опасност? "Най-добре да си остане тайна" дава отговори на всички тези въпроси, но поставя и много други. Друго заглавие на издателска къща Барт, задържащо вниманието, е "Кървавото Евангелие" от Джеймс Ролинс и Ребека Кантрел. Книгата ще ви разтърси с разкритията си за тайната история на света и отговаря на въпросите: защо католическите свещеници носят кръст на гърдите си? Защо дават обет за целомъдрие? Защо монасите крият лицата си под качулки? И защо Римо-католическата църква твърди, че осветяването на виното по време на литургия го превръща в кръвта на самия Христос? Отговорите на всички тези въпроси са свързани с тайна секта във Ватикана, за която се носят само слухове, но чието съществуване е било изложено на показ пред всички от самия Рембрандт. Таен орган, известен просто като сангвинисти. "Секрет" на Ел-Мари Аделин е освобождаваща и предизвикателна книга, която ще ви разкрие един свят, в който мечтите и фантазиите се превръщат в реалност. С какво се отличава тази поредица от всичко, което сте чели досега? С това, че жените притежават сила и решителност. Героите, както жените, така и мъжете, са хора като самите вас, реални и земни. Разбира се, има секс и то доста провокативен, инак не би било еротика. Но основната нишка в този роман е пътят обратно към себе си. Да намериш силата и онези качества, за които не си подозирал, че съществуват самия себе си. Да се пробудиш за един по-ярък и дори шеметен живот, който би те направил щастлив. Това е "Секрет" на Ел-Мари Аделин. Последното, но не и по важност заглавие на издателска къща Барт е "Световната конспирация" от Дейвид Айк. Авторът търси отговори на големите въпроси. Кои сме ние? Къде се намираме? Кой всъщност контролира световните събития и с каква цел? Търсенията му го отвеждат в над 40 държави и му навличат масов присмех и осъждане от страна на хора с ограничен ум и такива, които не желаят човечеството да разбере същността на безрадостното положение, в което се намира. "Световната конспирация" е изключителна и уникална книга. Тя представя по великолепен начин скритите връзки между хора, събития и теми, които на пръв поглед нямат нищо общо помежду си, но всъщност създават една цялостна картина. Само когато се свържат отделните точки, могат да се видят нещата в тяхната удивителна цялост. Поразителни разкрития очакват читателя на всяка страница. Айк разбулва истината за дълга поредица от факти, като се започне от древната история и се стигне до наши дни.